Топ 5 най-скъпи неща в света. Номер 1. Историческият диамант Pink Star. Продаден за $71,2 милиона. Най-скъпият диамант, продаван някога на търг. Номер 2. Картината Салватор Мунди от Леонардо да Винчи. Най-скъпата картина, продадена за $450,3 милиона. Истински шедьовър на изкуството. Номер 3. Златната карта на Black Diamond Visa. Изработена от чисто злато и инкрустирана с диаманти. Струва над $100,000, само за да я притежаваш. Номер 4. The Dream Jet. Частен самолет Boeing 787. Цената $300 милиона. Вътре луксозна спалня, офис и баня с душ. Номер 5. Гаражът на Jay-Z. Над 15 супер автомобила на стойност $40 милиона. Bugatti, Maybach и Rolls-Royce. Всичко на едно място. Кое от тези бихте си купили, ако имахте неограничен бюджет? Пиши в коментарите. Абонирай се за още луксозни факти. До следващия път!